Ха, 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 ха. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. Ей така подред ми идват римите, братле. Готов съм забранен, пък още съм зелен. Гледам ги в гръб, докато те се взират мен. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. Странен съм за тях, математически проблем. Очите гледат за тях, към доброто съм кален. Искам да съм форма с точки, корен на 25. Мъча са в студиото, ебал съм ти и схемите. Васо Питагор преподава теоремите. Хипотенузата аз, конкуренцията катетите. Както и да застанете, винаги сте малките. Римите ви жалките, моята печка под палките. Деца правят на богатите, ще им штракат за палките. Кликам в гениални, възкликвам и с штракалките. Да се махат, ако не обогатяват те. Дамата в мен не щем да изоставаме. Двама сме, не спираме да се караме. Какви боначи, не спираме да надграждаме. Не спираме, даже и за паузи не. Равно ускорително движение, изобразително изкуствен по рождение. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. Ей така подред ми идват римите, братле. Готов съм забранен, пък още съм зелен. Виждам ги в гръб, докато те се взират мен. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7. Странен съм за тях, математически проблем. Очите гледат за тях, към доброто съм кален. Искам да съм форма с точки, корен на 25.